Шестима служители на служба Военна полиция Варна получиха награди за участието си в мероприятия по охрана и съпровождане на автотранспорт на военна техника от българската армия за участие в учението Рамштайн Лигаси 24. Четирима военнослужащи на регионална служба Военна полиция Пловдив бяха отличени за проявения професионализъм при военно-полицейското осигуряване на международното изложение на отбранителни продукти Хемос 24. Нашите награди са заслужени. Те не са преекспониране на това, което за вас изглежда ежедневна дейност. Вашата ежедневна дейност има стратегическо значение. Служба Военна полиция малко е като бойците на Тихия фронт. Тя не винаги се вижда на учения, на полети, на стрелби, обаче дейността, която извършвате, е много важна, тъй като ви отговаряте за охраната на обектите, за реда, за дисциплината във въоръжените ни сили и разследвате някои особени происшествия, които се случват в нашата армия. Така че приноса на служба Военна полиция към отбранителните способности на Република България, на въоръжените сили на Република България е много, много сериозен и много важен. Тази награда фактически показа усилията, които полагаме в определени етапи на реализация на нашата дейност. Но въпреки това, службата, доста от дейностите не са толкова видими за обществото, но уверявам, че всичко, което правиме, е в интерес на въоръжените сили, на Министерството на отбраната и на българската армия. Служба Военна полиция осигурява не само реда и сигурността в Министерството на отбраната и българската армия в взаимодействие с органите на МВР и другите служби за сигурност и обществен ред. Освен осигуряване на планираните полицейски и военни съвместни и национални учения в страната, военнослужащите от Военна полиция извършват широк спектър от дейности, като конвоирането на различен вид въоръжение и техника, участие в операции по третата мисия на армията, разкриване и разследване на военни престъпления.